Приятели, не забравяйте, че с промокод Перси в InBet, линк в описанието, имате невероятната възможност да вземете страхотни бонуси и много придобивки в сайта. Не забравяйте също така, че и казиното е за забавление. Играйте разумно, не прекалявайте и играйте с пари, които може да загубите. С моя код ми помагате изключително много да продължавам да се занимавам и да правя неща. Надявам се да го използвате и пак повтарям. InBet, код Перси, невероятни бонуси, линк в описанието, играйте разумно, хазарта е за плюс 18, хазарта е за забавление. В никакъв случай не злоупотребявайте. Така, здравейте, здравейте и добре дошли в тази влог поредичка, в която ще ходим налаво надясно заедно с вас и ще забавляваме с Калчонатор 3000, който е отзад, вижте го. Днес ще ходим се постригваме, ще излизаме малко навън, ще ходим налаво надясно, така че ако имате желание, не бийте по един палец нагоре, нека съберем 1000 харесвания и напишете по едно коментарче отдолу, естествено. Малко сме съдни, защото е към 9:30 и трябва да се оправяме след малко. Я кажи, какво правиш ти? Какво правиш ти? Ам? А това каква кола е? Бяла. Каква? Бяла. Бяла? А я кажи кола? Бяла. Ще папкаш ли? Ще папаш яденето? Ще папкаш ли? Браво, момчето. Кажи браво. Кажи ква. Какъв цвет е тази кола? Бяла. Ква? Бяла. Бяла, бяла. Ама кажи пула. Бяла. Кажи кола. Дава усмивка. Дава усмивка на хората. Пишкал ли си се? Опишкал ли си се, ти питам? Ще смееме ли памперса? Ще смееме ли памперс? Айде. Така, малкия господин вече е сменен памперс, нали бе? Нали се сменен памперс? Памперс сменен ли ти, я кажи? Да. Да, браво. Кой ти го смени? Тете. Айде на обличанката. Кой те облича тебе, бе? Дай. Дай. Дай другата ръчичка, давай. Давай другата. Оп. Абе, тази финалка, не ти ли беше същото преди малко? Кво? Та самичка ли си я служи, ти? Кажи да. Дай. Е, ставай прав, слизай. Там е памперса, който ще фърляме. Готов ли си за подвизи ти? А? Къде отиваш? Бъм-бъм, да, имаш бръм-бръм тук, да. Мокри кърпички с това, да. А къде отиваш обаче? Добре. Айде му си обувките. И, драйми смехурковци, с вас ще се видим след много-много малко, защото трябва наистина да излизаме. Си покажеш ли на хората? Да отваряме ли? Кажи да. Не. Кажи да. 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 Тата, давай. Дай. Айде, отваряй вратата. Можеш ли? Абе, ти не мога да стигнеш. Люля! Кака! Да отварям ли? Кажи да. А то заключено, бе, Качо, как ще отвориме? Кой е заключил? Кой е заключил? Кой е заключил? Айде. Давай. Браво, момчето. Къде отиваш? Без мене. Няма, чакай малко. Живота е да си живее. Къде отиваш без мене ти? Ето и двамата господа от запаса. Малкият господин от запаса. Ти малък ли си? И не мога да си пусна. Айде, тръгвам. Ераканта. Натоварни ли сме в колата вече? Натоварни сме в BMW с висналия таван, трябва да се оправя времето. Ама такъв е живота понякога. Колите не са най-важното нещо. Знам, че в България е така. Какво почнах да говорим глупости? Качо? Натоварни ли сме в колата? Бъм. Да. Натоварни сме, отиваме... Ще пътуваме с малко към фризьора. Да пробваме да постричаме най-накрая каченцата, защото не иска да се постригва грам. И ще чуем малко по-късно с вас. Айди пък по-първо ще минем през мола, да вземем някакъв гимбал ли, мимбал ли, защото това е много удобно, така го държа. И да, и ще се раздвижим малко до парадайс. Парадайс мол, яйца! Кажи да, кажи чао! Ето ни и нас, пристигнали. Парадайс мол, яница. Няма да го казваме. Продължаваме навътре, че не мога да снимаме с една ръка и да го водим за ръчичка мининкия ми.
Ето ни на центъра, близо Лозенец. Отиваме при нашия колега фризьор, защото Калоянчо е на пострижка. Да се надяваме, че обаче ще иска да бъде на пострижка, защото ми е леко съмнително на мене. Но ще дадем всичко от себе си да иска. И ще снимам оттам. Е, сега ходиме нататъка. Я го вижте какъв слава, гледайте го. И става рунтава коса. Така че ще се видим точно след няколко секунди, защото ходиме пешачката натам. А вие пак казвам, не забравяйте, харесате видеото и пишете по един коментар, ако сте още такива видеа в канала. Нали така, кажи здрасти. Ще кажеш здрасти? Не, няма да кажеш здрасти. Ами ако искаш. И да, не иска да кажеш здрасти за пореден път, а ние се движиме бавно, но славно. Сега се включвам след малко. Тука съм, тука съм. Само да те снимам. При нашия приятел фризьор Вили. Нали така? Кажи да. Ще се постригваш ли сега? А? Леко тука, леко, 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 леко. Какво става? При кой се постригваш ти? Я? Може ли да я видя? А, даваш ми я, браво. Не си егоист, да разбирам. Все още не е. Още малко. Още не е дошъл, сигурно идва. Вие за колко имате част? 12. Аз съм малко по-рано. Сигурно идва е сега. Хайде се постригваме. Искаш ли? Да направим една прическа, а? Сядам с тебе, тука съм, тука съм. Виж, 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 виж. Хайде, чуш, бе. Я виж кой е това. Виж, това ти ли си? Ти ли си това? Добре, де, добре, ето. Имаш ли си ньо? Имаш ли си ньо, ти? Абе, кажа, ще се причина момченце, бе, защо не си бил постригван, като беше в... Като бяга в къщата, не инфузи се, дете. Няма никой, никой не бе заспокоен. И ти много хубав стана. Коин. А не, бъде, само е някакво наше смисъл. Меки се, да? Да, и не се лепат май толкова. Може да се лепат, да, ама. Не се лепат. Като гледа, той няма покушени, какво сме ще да бъде към видео. Ето и тук някакво. Виж, пробвай, я виж. Гледай кот, виж кот, виж. Мам, да, давам, давам, давам. Ето, тука, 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 давам. Добре, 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 ето бърно. Вижди другия път, че правим с конец. И брада. Да. Я те видиме как си. Добре ли си приватко увиди? Какво искаш да вземем ли? Ти стана много хубав, бе. При мен ли искаш, ела? Айде, ела, ела, ела. Срам ли те от момичето? Да. Ма ти обичаш момичето, защо те е срам? Да. Кой те постриги? Яка, покажи, покажи. Да. Тука съм спокойно. Okay. Ето, ето, ето. При батко вина ли се постригате? При батко Вили. Фризира всичко, само живот ми още не е починал. Грумър. Макар ще стана голям хубавец с тази прическа. Опи снимка имат вече заедно. Леле, не мога да повярвам, това не е истина. Де, ще гушнеш ли? Да. Хайде гушкай. Да. Гушкай. Ехе, гушнаха се, боже. Изненадващо добре мина нашата пострижка. Ето го господин бебе. Да бе, не пляска из локвите, бе. Изненадващо добре мина. Доста странно, не съм очаквал такъв резултат бърз, но Бако Вили е професионалист. Той не само постригва момичета, момчета, деца, бебета, новородени, тепърва изродени и още в корема на майката си, ама постригва и животни вече. Новите му услуги, така че му пишете, ако имате овца, кон, нещо, мога да се докара тук в Лозенец и Вили ще оправи проблема, няма никакви ядове, аз гарантирам за него. Не е в локвите, няма да пляскаш. Така че да, се чуваме след малко, като се приберем, че едва го водим и е постриган момченцето. Вече сме си home alone, всъщност не сме alone, с господина сме тука. Сега ще го слагам да спинка и тоя влог не знам до кога ще продължи. После имаме една среща с Бако Комбарев и Мако Митаков. Така че да, ето сега да ви го покажа. Господина как папка, вижте го. Качо, кажи здравейте на хората. Здравейте, какво папкаш ти? Ето е мацата. Остави мацата сега. Ще ходиш и спинкаш. Ще спинкаш ли? Е, Качо! Върни се, бе! Не знам къде е тръгнал. Не съм много убеден къде е тръгнал. Надявам се да ме виждате добре. С новата камерка. Препоръчвам ми между другото от Zinc. Доста добре смятам, че снима. За момента се справя милата камера. Кажи! Кажи, Бурче!
Ама ми правиш? А я покажи на хората какъв ама правиш, покажи. А сокче пиеш ли? Пи, да, пи сокче. Пиеш ли сокче? Ето го и котето, който иска си играе с камерата, който няма как да се случи просто. Нали, котка? Пи сокче, бе! Нека ми се трия в краката, миличката. Аре, яш ли бисквитките и да лагаме? Чу ли ме? Яш бисквитките и да лагаме? Я да видя бисквитите, ела тук. Къде ме водиш? Оттам ли ме водиш? Оттам ли ме водиш? Тук съм ти сменвал памперса днеска. А между другото и това е за пране. Трябва да го фърлим и това за пране. Ето е котката. Тук е туалетната, прането, мрането. Така е, Чавес. И да! Какво да ви кажа повече? Раздвижихме се, ходихме до молчето, ходихме да се пострижеме. Аз съм друга седмица, аз се постригвам. Твърде вероятно при бако Вили. Ще го оставя долу в описанието на точно момче. И сега ще слагаме калчонатора да ляга. А ти ще бискат чай, заедеш ли днеска или няма да ядеш? За днеска питам, нали? Гледайте. И ще ти дам магарето. И ще ти дам магарето. Да, айде. Чакайте да ти отворим тук легалцето. Гуси магарето. Аре бе, изди ми сокчето да пиеш, да преглътнеш, остави тази бисквити и да легаме. Чули ме? Чули ме, какво ти казвам? Ще лягаш ли? Добре казала си, ама трябва да лягаш, наистина. Защото ти се спи вече. Ще лягаш ли, да питам? Няу! Да, котето. А я си бисквитите и да лягаме. На другия ден с това завършваме този влог. Като цяло с нощи доста се тренивахме. Около 4-5 часа мисля, че се тренивах с нощи. Не съм много уверен, така че кой иска да ме гледа, отива там. И това е това влог, че надявам се да ви е харесало. Скоро ще има още такива. Ето го и нашия приятел. Може да го видите. Приятеля на всички господина, здравейте, как сте днес? Ясно. Кажи чао! Кажи чао-чао! Кажи тао-тао! Бум-бум! Ще кажеш чао-чао? Няма да кажа. От мен чао!